Отново припомням и темата, връзката между психичните разстройства и ефектът Мандела. Здравейте! Портал 12. Портал 12, можете ли да го кажете? Здравейте, здравейте! Радвам се, че отново съм тук с вас. Избрах тази годишната тема, защото миналата година точно на това място изнесох лекция за пътешествията на съзнанието през различните измерения и реалности. И не успях да я довърша, защото не ми стигна времето. Това е една наистина много дълбока тема, неизчерпаема в рамките на една единствена лекция. Така че днес просто ще продължа оттам, където спрях миналата година. За тези от вас, които не са били миналата година тук и не са я чували, или пък са били, но са забравили за какво съм говорила, записът е качен и на сайта на Портал 12, всъщност на канала Портал 12 в YouTube, качен е и на моя канал Ценка Стойчева в YouTube. Така че можете, като приключите тук, да се спуснете, да си припомните какво съм говорила и тогава ще ви е по-лесно да направите връзка за какво днес ще си говорим тук. По-точно аз ще говоря, вие ще слушате. На масата, където е под шатрата, са оставени за продажба двете ми книги, защото първата е изчерпана отдавна. Двете ми книги, Новото личителско изкуство и Мистичният феникс. От Новото личителско изкуство са вече последните две от 20 броя от втория тираж. Повече тираж няма да пускам, така че вие се прецените дали я искате на хартия. Има я за безплатно сваляне в интернет, аз съм я пратила. Какво знаем за така нареченият ефект Мандела? Искам да ви попитам и ще ви помоля, които изобщо са запознати с тази тематика, моля ви, дайте ми знак, като вдигнете ръка. Ефектът Мандела. Добре, значи ще говоря, само двама души дигнаха ръка, ще говоря така, че да бъде добре разбрано какво искам да ви кажа. Официално се твърди, че човечеството или група от хора имат така наречената фалшива памет. Наричат го на името на Мандела за това, защото в един момент огромна група хора вярват, че Мандела е умрял, докато е бил в затвора в Южна Африка. На коя дата там вече не е важно. Друга група твърдят, че той е бил освободен от затвора и е станал президент на ЮАР. И едните и другите са абсолютно уверени, че това е тяхната истина. И понеже такива случаи има много, но не са свързани с толкова известна личност, този ефект е наречен на името на Мандела. Озаглавих темата на днешната си лекция връзката на психичните заболявания с ефекта Мандела и ще ви обясня защо. Официалната наука и в частност медицината не приема за даденост съществуването на всяко едно човешко същество като висше съзнание, което се проектира в различните измерения, докато най-крайното трето измерение е тук, в тези физически тела. Докато те не приемат тази, за мен лично, очеизвадна истина, че ние сме едно космическо съзнание, което се проектира в физическо тяло и в финни тела, в другите финни измерения, не е възможно да се намери трайно и постоянно решение на психичните заболявания. Не говоря за психолозите, не говоря за емоционални състояния, говоря за психичните
заболявания или тъй наречените заболявания, към които спадат шизофренията, множественото разстройство, биполярното разстройство. Към този момент медицината прилага като лечебен метод медикаменти, с които променя химията на мозъка. И това до някъде решава, да кажем, този проблем. Много хора имат близки, които са с такъв здравословен и психологичен проблем и единственото решение за тях е приемането на лекарства. Друг начин няма. Поне от гледна точка на медицината. Ако обаче приемем, че ние съществуваме в много измерения и с наши версии съществуваме в много варианти, в много полета, то тогава бихме могли да намерим обяснение на какво се дължат тези множествени разстройства. За тях ще ви говоря. По време на Втората световна война в концлагерите са се извършвали едни безчовечни, жестоки експерименти с военнопленници. Всички сте чували сигурно за Менгеле, за доктор Менгеле. Неговите методики след това биват пренесени от учени и негови съратници в Съединените щати, след приключване на Втората световна война, когато американците измъкват голям брой нацистски учени с тъй наречената операция Кламер и ги използват за своите цели. И в един момент започват да разработват методика, която е позната на широката общественост като МК Ултра и никой не я отрича, дори има документални филми, стига да ви интересува. Това е Mind Control, на английски, контрол на ума. Извършват експерименти с военни, с хора, които са дали дори доброволното си съгласие и с тези експерименти и с тези LSD препарати започват да разцепват съзнанието на тези хора, които са съгласили да бъдат подложени на подобни експерименти. Дори не са знаели хората какво ги очаква. Когато човек е подложен на голям стрес, на изтезание, когато е подложен на смъртна заплаха, психиката ни е в състояние да създаде алтернативна личност. Твърди се, че човешката психика е в състояние да се създаде 2197 алтера, т.е. алтернативни личности. Това се постига в специални центрове с изтезания, с нечовешки изпитания. Обикновено, ако е възрастен човек, той не успява да създаде този алтер, където да укрие съзнанието си и просто човека се предава и умира. И за това, за да продължат да разработват тази методика, биват използвани деца. И то е желателно да са деца, които не са достигнали пубертета. Тоест не е започнал тази хормонална промяна в организма им. Децата са склонни да се борят за живота си и не се предават толкова лесно. Един възрастен просто ще каже, аз умирам. Това е признато от психолозите, че е възможно. И искам да ви кажа, че много хора имат в семейството си свои близки, които са засегнати от такъв проблем. Ние винаги можем да разберем, че е така. Затова, защото ние нямаме представа какво се случва със съзнанието на този човек. Единственият признак, по който можем да се извадим някакво заключение, че там има няколко личности в едно тяло, е рязката промяна. Рязка промяна и когато едната личност, единият алтер излезе на повърхността, той поема контрола и над тялото,
и е възможно, след като бъде избутан от следващия, човека да не помни изобщо какво е правил. Но ако в такава ситуация претърпи някаква травма, тази травма няма да се пренесе върху тялото, когато се появи другият алтер. И това е много интересно и аз искам да ви споделя, че много мои познати, включително и членове на семейството ми, са се събуждали след сън с белези и рани, които са нямали преди да се легнат да спят. Последният случай, който имах и който, въпреки че съм виждала какво ли не е и то лично, или пък ми е било споделено, мен лично много ме разтърси. Обади ми се моя приятелка и ме помоли да видя дъщеря, която е омъжена вече с 2 големи деца, има дори внучета. Жената ляга вечерта жива и здрава и читава да спи. И се събужда сутринта с 2 счупени ребра. Това, което хора като мен с тези възможности и способности могат да направят, е да видят какво се е случило, защото аз съм го споделяла и на живо, когато съм изнасяла лекциите, и съм го написала и в книгите си, че когато започнах да практикувам като лечител и разработвах цялата тая методика, която е изложена в новото лечителско изкуство, аз провеждах регресивни терапии, регресивни сеанси, за да, когато установя при измерване, че човека носи подсъзнателна травма. По-миналата година, отварям тук една скоба, по-миналата година на малката сцена аз изнесох лекция на тема подсъзнателните травми, как можем да ги регистрираме и да ги неутрализираме сами. Лекцията е качена по същия начин, любителски записи, но е качена на канала ми в YouTube. Напишете ми името в Google и ще ви изляза всичките ми страници, канали и така нататък, където ви е интересно, там отидете, гледайте, четете. И тогава на тази лекция, а и в книгите аз съм казвала, че подсъзнанието е в състояние и е способно да пренесе върху физическото тяло травма, която е била нанесена в друга времева линия, на друга версия наша. Давам за пример. Човекът е бил, да кажем, прострелян в стомаха. Това е най-популярният ми пример, за него винаги се сещам. Започва тукашният човек да изпитва болки в стомаха, за които нямат медицината, няма никакво обяснение на какво се дължат. А всъщност, когато аз вече развих тази способност да провеждам регресии, да мога да се придвижа в тия времеви линии и да видя какво му се е случило на този човек, т.е. къде е причината, оттам нататък е много лесно да бъде изчистена. Да бъде изчистено последствието, така че да не бъде проектирано върху физическото тяло. И в случая с жената с счупените ребра, аз видях там една сцена, обадих се, нали, изчисти ми ги нещата на подсъзнателно ниво, то така или иначе, веднъж като е наранено тялото, се иска времето, за да бъде изцелено, нали, на чисто физическо ниво, но като се изчисти вече причината, нещата стават по-други. Друг един случай с мой близък. По време на сън сънува, че е дезертирал войник от армията на Наполеон. И биват преследвани от тези, които са останали верни, нали, на Наполеон, скриват се в някаква плевня и започва престрелка. Тогава се е стреляло с такива мушкети с кръгли уловни топчета, не тия куршуми сега, които са коничните накрайници. И през дъските влиза едно такова ловно топче и го ранява тук по ръката. В съня му. Сутринта се събужда и това е някъде, този сън беше 2002 година. Белега още му стои тук на ръката от този куршум, който го е докоснал тогава. Съвсем наскоро в друг сън
се събуждам, защото през нощта съм сънувала, че водя някаква схватка с противници, които използват хладно оръжие с много такова тънко острие като бръснач. И докато водихме тази схватка, противника ми успя да ме нарани в ходилото. И аз събуждам сутринта на същото място, където мина острието в съня ми, имаше рана и течеше кръв. Тоест, ако на вас подобно нещо ви се случи, обяснението вече ви го казах, то е защото по някакъв начин не съм наясно точно какъв е този механизъм, да може свръхсъзнанието да обърка нещата така, че от едната реалност, от едната личност да прехвърли травмата, и то физическата травма и следите от нея върху това тяло, което е тук. Напоследък наблюдавам, много често ми го споделят различни мои читатели, пациенти, приятели и така нататък, как в един момент човек се обърква дали се намира в същата среда и със същите хора и дали е той същия в момента. Имам в книгата си в Мистичният Феникс една глава, която съм озаглавила лични мистични преживявания. И там описах едно единствено такова мое лично преживяване. И миналата година също го споделих на лекцията, няма да го повтарям. Но от тогава насам, Феникса излезе 2021 декември месец, значи бройте го 22, 3 години минаха. Тук съм се съгласявала по изключение да работя с някой и друг пациент. И съм натрупала опит, който няма къде другаде да го споделя, защото освен на канала си в Patreon за много такъв тесен кръг от абонати. Беше преди месец и половина някъде. Внезапно аз изпаднах в това състояние съзнанието ми, свръхсъзнанието ми да прескача на различни честоти. И искам да знаете, че на всички вас ви се случва, просто не му обръщате внимание или нямате обяснение. Обикновено различните реалности се различават с много малка разлика в честотите си. Той е като честотата на радиото, просто връткате лекичко копчето и настройвате на другата честота и хващате другата станция. Съзнанието не го прави това нещо много често. Но понеже ние мигновено, даже за отрицателно време, както се казва, ние нямаме време да го регистрирам, че се е случило. Но при мен се случи да го регистрирам. И то бяха, сега като ви го разкажа, вие ще се направите съпоставка, защото и на вас се е случвало със сигурност, но просто не сте му обръщали внимание. Нещо като проблясъци. Проблясъци, мигновение, с картина, с звук, с движение, с действие. Обаче в момента, в който се опитате да фиксирате вниманието си там, да го фокусирате, това нещо изчезва. И за някаква част от секундата, може би, говоря за себе си, някак се оставаш в безтегловност и не знаеш къде си. Случвало ми се преди това между две такива честоти да прехвърчам и да успея да го регистрирам, а сега ми се случи с няколко такива. И е толкова объркващо в един момент, защото човек не знае какво се е случило, дали и коя точно версия е останала тук. Защото, пак ви казвам, и на вас се е случвало да се казвате, Боже, то човек, такава промяна в него, това не е същия човек. Не знам поради каква причина се случва за трайно време да се разменят местата между различните версии. Защото понякога разликата, примерно разликата в
моя дом в тая частота и разликата с дома ми в другата частота е толкова минимална, че ние даже няма да го забележим, защото ние сме свикнали с тази среда, за нас тя е нормална. И за себе си аз си измислих един начин, който да ми помогне да се върна там, където е тази сценка, която сега тук стои, също това се ви говори. Избрах си малък предмет от вкъщи, който знам, че е уникален, няма го никъде другаде. Много добре го разгледах, много добре го опипах. Значи препоръчително е според мен на база на моя опит да са включени поне двете сетива. Нали, освен зрението, в случая е допира, а имам още един предмет, при който са включени зрение, допир и звук. Нали, защото този предмет издава и звук. И в момента, в който се усъмня къде съм и коя съм, аз се го визуализирам, за да мога да го използвам като маяк, като котва, като някаква честота, която да ме върне там, където искам да бъда. И това го правя всеки път, става все по-лесно и все по-успешно. Просто трябва когато имате информация за такива ситуации възможни, вие може предварително да се подготвите. Не се стряскайте, когато видите промяна в ваш близък. Нямам представа как може да се направи реверсия, т.е. да се върне този, който всъщност е оригиналният собственик точно на това тяло. Най-вероятно става на някакъв автоматичен принцип. Не съм натрупала достатъчно опит, имам такъв само с няколко пациента след излизането на Феникса, така че не мога да дам конкретни насоки как при вас да протече този процес. Но важното е да знаете, че такива неща се случват и когато на вас ви се случи, да не се паникьосвате. Защото напоследък забелязвам при себе си, а и при мои близки, че или спя, айде говоря само за себе си, или спя, но много сънувам, или съм в някакво междинно състояние, в което си мисля, че спя, но в същото време мозъка ми по някакъв начин работи. И за мен това обяснение, обяснението, което аз се намирам за себе си, е, че ние достигаме до някакъв етап на развитие, когато свръхсъзнанието ни се пробва да може да осъществи този процес, който се нарича биолокация, т.е. да бъде едновременно на две места и да осъзнава и двете места. Защото обикновено свръхсъзнанието насочва вниманието само към едната личност. Не може да получаваш информация от две. Ако започнат да получават така информация, ги причисляват към шизофрениците, което медицината нямате какво друго да направят в такава ситуация. Там може да се намеси терапевт, психолог, който работи с тъй наречената регресивна хипноза. Не знам до каква степен ще успее. В случаите, които аз съм имала и съм работила с такива хора, те са няколко, процеса го провеждам в тази енергийна структура, която съм описала в Феникса. И моята задача за да мога да го заготвя човека точно на тази честота и в тази времева линия, се виждам как поставям палец в зоната на третото му око и възстановявам връзката му с висшия аз. Не ме питайте как го правя, защото не знам. И първия път, когато го направих, беше на автоматичен принцип и дори аз се очудих от себе си.
И съм сигурна, че и вие сте откривали във вас ваши нови способности, които също са ви изненадвали и са ви очудвали. И не се знаели, че го можете. Просто в един момент ви се случва, нали, да направите нещо и казвате, бре, това пък откъде дойде? Ами дойде, от там отгоре. Мисля, че ние развиваме с тази наша способност да можем да опознаваме и да пътешестваме по различните измерения и времеви линии, защото в будизма твърдят, че Буда е виждал миналите си животи като бронизирани така перли в една огърлица. Ако там тези високо развити души са могли да го осъществят това нещо, то е възможно и за нас. Просто трябва да стигнем до това ниво на развитие. Иначе няма начин. Трудно е, защото сме свикнали да си мислим, че ние сме само тук, съществуваме само с това тяло и друго няма, което не е така. Ние сме на много места едновременно. И е важно на къде ще насочи вниманието си, свръхсъзнанието си, когато спим, когато тялото ни спи, прескачаме на другите честоти. И събуждайки се, носим спомен за някакъв сън. Мислим, че е сън. Мислим, че е сън. А то е всъщност наше реално преживяване. Няма как, все още не сме се развили до такава степен, че да можем, нали, да сме паралелно на няколко места и да пристига тази информация. Но на времето излезе една книга, автобиографията на един йогин. Авторът е Парамаханса Йогананда и той описва в една от главите на книгата подобни способности на йогини от неговото съвремие, които са могли да се проектират. Да проектират себе си на друго място и да могат да имат съзнателна връзка с проекцията си. Тоест, знаят какво правят. На мен са ми казвали, че съм се проектирала, аз нямам съзнателна връзка. Не знам, нали, но са ми казвали, че дойде и примерно направи това и това и вече до мен главата не ме боли. Или с детето ми направи това и нали, там нещата се оправиха. И дори не са ми се обаждали да ме помолят за подобно нещо. Просто се случва. Е така на автопилот, нали, докато вкъщи режа лук и готвя манджата, другата ценкаха и маносва да върши някакви неща. Дето и тя не знае след това за какво. Така, и като давам пример със себе си, не го правя за да се изтъкна. Давам пример със себе си, защото и вие сте способни на такива неща. И най-вероятно го правите. Просто не обръщате внимание или нямате обяснение, или не знам, много са причините. Но когато говорим за промяна на честотите и на това колко са близко едно до друго, стигаме пак до това понятие минали животи. Според мен вече е време да го усъвременим, защото това са наши съществувания на други честоти. И това, което аз правя, за да видя къде е бил проблема, не е да се разхождам така във времето да пътувам, просто отивам на тази честота, на която този човек е преживял еди какво си. И я виждам цялата сцена с всичкото. С емоцията, с миризмата, с цвета, с звуците, с всичко. Аз съм там. Просто имам тази способност да кажем, даже не знам как съм я развила и защо ми трябва, но мога да го направя тогава, когато, и го правя тогава, когато наистина има проблем с дадения човек. Не знам, ако имате въпроси, защото вече вие направо ви сте залата да стоите на този вятър и да мръзните.
Примера, да. Ами то тук доста има, дето са пример. Дето съм виждала за какво става въпрос, ако не ти е проблем. Така, исках само да ви кажа, почти ще да го забравя. Ще ви разкажа един случай, който е много интригуващ и който за мен е доказателство, че ние сме способни, т.е. свръхазани, да се проектира и да изживее, да кажем, че животи почти в един и същи времеви период. В Феникса съм описвала случай. Моя фейсбук приятелка, вече и на живо се познаваме, беше ме помолила за диагностика. Тя живее в Испания. И сцената, която аз видях няколко сцени, но тази, която и до сега я помня, много интересно, тук отварям една скоба. Понякога се опитвам да се спомня неща, които аз съм преживяла от детството или там личния ми живот, и те ми са замъглени. А тези те наречени минали животи, които съм виждала на хората, ги помня детайлно, едно по едно. Мога да ги опиша, всяка една просто така са ми пред очите. И аз виждам един конвой, това Втората световна война в Съветския съюз. Конвой, нали, с такива камиони, с брезенчи, с червени кръстове, т.е. превозват ранени. И в един момент немски изтребители пикираха и започнаха да обстрелват конвоя. Тя беше много млада момиче, медицинска сестра, под един от брезенчите там с момчетата, простреляха я тук с един откос картечен или каквото и умря от кръвоизлив и от раните в корема. Много красива девойка с една хубава руса дебела плитка, описвала съм го. И миналата година, март месец, посетихме пак, отидохме на гости в Валенсия, всъщност в едно градче до Валенсия. Тя ни организира представяне на книгите. И ми се споделиме момичето, че боли крака коляното. Куца на процедури, ходи насам натам и на третия ден аз искам, виж какво бе, аз седни тук да те видя за какво става въпрос. Носех там един кристал да го използвам като махало. Видях, нали, че тук има блокаж, обаче блокажа просто го слиза като информация, че има връзка с минал живот. Затварям се очите, тя стои срещу мен на стола, седи. И виждам сцена. Битката за Сталинград, всичко в руини. И тя е едно младо, голобрадо момче, обаче с офицерско звание, не беше обикновен войник. То тогава е нямало, войниците ги избивали там. И някакво детенце се озова на открито пространство и той се хвърли да я спасява, да го спаси това дете, за да го спаси. Попадна под обстрел и беше му откъснат десния крак, точно там, където болката в коляното беше, да. И понеже там то си има процедура, какво да се кажем на свръхсъзнанието, за да не прехвърля, нали, проблема върху това тяло. И след това съм го описала във Фейсбук, имам страница там, страница на Ценка Стойчева, Мистичният Феникс. И тя потвърди, нали, там на място, жената си остави коментар, защото ви какво направи с мен, нали, вълшебница си, викам, аз съм велика магиосница, внимавай с мен. Нали. Та исках да кажа, че друг такъв случай пак за едновременно при въплъщение почти в един и същи времеви период, пак тук на Земята, съм описала в книгата. И за мен е възможно да имаме свои съществувания в друга среда, дори в същата епоха, не да сме, нали, по време на конкистадорите в Мексико или така нататък. Напълно е възможно подобно нещо. Но да се върна пак на темата на лекцията ми за психичните проблеми. Нямам тази компетентност, за да изляза с някакъв недвусмислен съвет специално към психиатрите, защото каквото и да кажа, те са хора
обучени по един определен начин, гледат на нас като на физически тела само и каквото и да кажа, няма как да го вземат под внимание, а пък и да го вземат под внимание, колко от тях могат да направят това, да заведат човека там в някаква си енергийна структура и да го натиснат по чулото и да закотвят, нали, съзнанието му точно в това тяло. Така че предстои медицината да търпи развитие точно в тази посока. И в тази връзка искам да ви кажа още няколко думи за тъй наречените медицински легла, за които отдавна се говори. И миналия месец някъде на официалния сайт на президента на щатите Доналд Тръмп се появи едно видео, за което казва, че е направено от изкуствен интелект, включително и образа на Тръмп. Има кадри, които то се вижда, че са анимация, нали, на така наречените легла. И кадри, в които Тръмп съвсем официално и напълно отговорно и сериозно заявява, че предстои изграждане на такива клиники, оборудване с такива медицински легла. Всеки гражданин на щатите ще има специална карта, която да му позволява достъп за лечение точно в тези легла. Възможностите им са просто фантастични, защото се твърди, че едно такова легло може да регенерира дори откъснат или увреден крайник, или липсващ орган. Дигна се много шум покрай това видео, много спор имаше, нали, доколко е фалшив записа и доколко има в него реални кадри на самия президент. Малко след като стана този скандал, коментираше се там и по Sky News, и по Fox News, и от всички английски телевизионни канали. Видеото беше свалено и повече го няма. Да, повече го няма, но много хора успяха да го свалят и продължават да го коментират и да го включат в свои видеа. И ако напишете в YouTube Medbed Доналд Тръмп, ще ви излязат една камара. Участници в тайните космически програми, които вече започват масово да споделят през какво са преминали, през какви начини на обучение, през какво разцепване на съзнанието и създаване на материя, свидетелстват, че такива легла съществуват и че и към момента те биват използвани единствено за военни увредени при съответните космически операции, които са извършвани извън планетата. В много фантастични филми са показани и лично аз съм склонна да приема, че онези древни цивилизации или онази древна цивилизация, която в Шумер наричат Анунаки, са разполагали с такава технология и те са дали пример на различните древни култури, особено пък на египтяните, да вярват, че ако се сложат фараона там мумифициран в един такъв саркофаг, той ще се възкреси, както те са използвали леглата и са възкресявали своите мъртви. Било е възможно в рамките на 3 дни, нали? Ако е настъпила смъртта до 3 дни, е възможно да се възкреси. И си мисля, че дори в Евангелието, това, което се говори, нали, за възкресението на Лазар, има за основа тази технология. Аз не съм я виждала, нали, с другото си зрение, не съм я ползвала. Ползвала съм други по-семпли, може би не съм достигнала до такова ниво, че да имам, но съм ги описала за какво става въпрос. И последния път, когато ви разказвах, нали, и имах само единствен такъв случай, затова не мога да говоря за масовост, беше, че използвах приспособление, технология, която поставих на дясната си ръка. И от тук излизаха лъчи. И когато я прокарвам по протежението на гръбначния стълб на човека, говорим на енергийно ниво, не на физическо. Аз на физическо вече отдавна не се занимавам.
от тези лъчи поправяха нарушенията в спиналните нерви, така че да се възстанови нормалната функция първо на гръбначния стълб, след това и на самите нерви, които инервират, нали, цялото ни тяло. Тоест, аз съм убедена, че такава технология съществува и на физическо ниво. Въпрос на време е да бъде предоставена на нас, обикновените хора, а не само на тъй наречения елит. И ако на вас се случва това объркващо преживяване, което да ви кара да се чудите, вие сега на мястото си ли сте тук? Този човек срещу вас същия ли или какво му се е случило? Спомнете се за това, за което ви разказвам и потърсете допълнителна информация, защото тая тема е нескончаема, не може да бъде изчерпана в рамките на една лекция. Аз сега просто ви задавам някакви такива ориентири и ако наистина ви представлява интерес, ровнете в интернет и ще намерите изобилие на всякакви езици. Аз ползвам само английски и руски. За англичаните, нали, англоговорящи, не знам, обаче руснаците просто имат много такива видеа. Пишат много материали, ще ви бъде от полза, особено ако изпаднете в такава ситуация, поне да не се обърквате и да се плашите. Това е, което исках да ви кажа днес. Благодаря. Да? На анорексия и възможността за лечение? Не, не съм. Не съм имала случай за анорексия. Не, тя не е психично заболяване, от рода, не от естеството, за което днес говорих. Тя би могла да бъде с психологичен проблем, би могла да има травма в подсъзнанието от предишен живот, но за да мога да говоря така, аз трябва този човек трябва да го измеря, за да видя дали наистина има такава травма. Със сигурност има. И впрочем, много ви благодаря, че нали, задържахте малко топката, защото пропуснах да ви кажа нещо друго. Че когато става въпрос за аутери и за различни наши варианти, освен чрез тези специални програми, е твърде възможно човек да се изгради такива алтернативни личности. Те са вид убежище, когато едно дете е било малтретирано в детството си. И не е нужно човек да е бил подложен на някакви такива травмиращи процедури и програми, които са ужасяващи, ако тръгна да ви ги описвам. Има хора, които са създали такива аутери, защото са били малтретирани в детството си. И ако на вас ви се случи живота ви, нали, житейски ви път да се кръстоса или пък да върви успоредно с такъв травмиран човек, няма да ви е лесно, защото когато изкочи един аутер, другия се скрива и вие не знаете с кого общувате изобщо. Много е трудно. И как да го накарате този, който на вас, нали, с който сте свикнали, той да остане във вашата реалност. Не мога да дам за сега съвети. Надявам се, че по-нататък ще развие, ще се допълня и аз опита и живот и здраве, до година пак ще дойде. Някакво мнение за това, че ще не сънувам, примерно. Ами, вижте какво, това, че не помните, не означава, че не сънувате. Просто не винаги пренасяме информацията тук. Но на какъв принцип става това пренасяне и защо в един момент го правим, а друг път не мога да ви дам отговор. Да, и това е сън, да. И това е сън. Понеже за хората с аутизъм се твърди, че те живеят в друг свят.
какво е... Питали са ме и мен за аутизма. Според мен аз не бих могла да дам обобщен отговор за това, защото е много строго индивидуално. Защо се е случило? При някого може да е чисто на физиологично ниво, нали, увреждане от ваксини. При други, нали, да има някаква друга причина. Трябва да се работи, според мен, конкретно, индивидуално с човека и да се види, нали, откъде е дошло. Това е. Благодаря ви. Много благодарим и ние отново за прекрасната лекция Ценка Стойчева. От нас, дар, 8-ият фестивал Здравей, здраве, Стара Благодаря, Загора. Поли. Да Благодаря. отнесеш сърцето си отново и това издание. Много подарък. Благодаря ви. За съжаление, сега следващият ни лектор се обади извънредно, че няма да успее да присъства. Славян Стоянов. Съжаляваме за което, но сега се